Могат ли да ми вземат имота, ако спра да си плащам кредита? Зависи. И зависи изцяло от типа задължение. Ако, да кажем, че изпаднем в ситуация, в която не можем да плащаме сметки за комунални услуги, като топлофикация, електроенергия, вода, телефони, интернет, телевизия, никой не може да ни вземе имота, ако той е единствен. Ако аз имам един имот и имам такива задължения, никой не може да ми го вземе, защото той се води несеквестируем. От друга страна обаче, ако имам повече от един имот, то да, той би могъл да бъде обявен на публична продан и след което да ми бъде отнет. Като тук също е много важно да отбележим, ако отново имам един имот, но самият имот е ипотекиран или по-просто казано, той е даден като залог на банката и аз дължа кредит на въпросната банка, който в даден момент спирам да обслужвам, то тогава банката определено може да ми вземе имота, без значение, че той е единствен.